Здравейте, приятели и клиенти! Аз съм Жаклин Банчева и днес се включвам от Малинова долина, за да ви покажа тристаен апартамент, който е в продажба. И в момента се намирам не в някаква хотелска част с луксозни общи части, а в общите части на сградата с АК 15. Зад мен е два асансьора Шиндлер, които виждате. Ето ви и малко повече от осветлението и изпълнението. Отиваме в апартамент, първи надпартерен етаж, който е с източно изложение, с две много големи спални, огромен хол, две бани и прекрасна тераса с гледка към Витоша, макар и на първия етаж. Елате да го видим. Ето я и тази красива входна блиндирана врата. Така. Отсам, както виждате, изводи за пералня, което се води едно мокро помещение за пералнята, сушилнята, отгоре вече място за якета и тук да бъде разположено вашето портманто. В тази част отдясно имате голяма баня и туалетна, 5 квадратни метра. Искам да обърна внимание на апартамента и на неговите наистина правилни форми, защото е рядко срещано на пазара. Ето, това е една спалня 16 квадратни метра, светла спалня с тераса, която е обща с неговият хол и гледа към озелененият двор на затворения комплекс. А се намираме съвсем близо до самия Кор Азарян. Нека да пристъпим напред, за да ви покажа и втората му спалня. Тук всичко е газифицирано, както виждате, изводи за климатици, поставени във всяко едно помещение. Ето я и втората южна спалня. Ето пред вас искам да видите вече построени комплекси. Тук направо към Витоша няма какво да се построи, защото това всъщност е преминаването. Ето ви го и извода за климатик. Това е 17 квадратни метра спалня. Тук е предвиден дрешникът, който трябва да бъде разположен. Това е за вашето легло. И тук си имате собствена баня и туалетна от много големи размери. Но ето я и най-хубавата същинска част. 36 квадратен хол. Мили хора, ето на един наистина изключително просторен, прекрасен хол, защото това е наистина правилни форми, Витоша, неизкриваема гледка, в която влиза светлина постоянно. Това са 4 сезона стъкла. Ето вижте за каква големина иде реч. И другата гледка на спалнята и тук към затвореният комплекс. Какво повече може да желая човек от един огромен хол с две прекрасни големи спални, правилни форми и прекрасно изпълнение на доказан строител. Просто ми се обаждате и получавате цялата информация, която искате да вземете и съответно да дойдете да го видите на живо, за да се насладите на това бижу.